Здравейте! Днес ще разопакуваме адвент календара на Hobby Yarn. За това, ако го нямате вкъщи и не искате да се спълвате какво има, не гледайте това видео, но пък ако ви е любопитно, нека да видим заедно. Много симпатична плетена панделка. Отваряме го така. И имаме патърн за този пуловър, който всъщност мисля, че е същата прежда. Но сега ще видим. И имаме няколко сладки пакетчета. Подарък! Ей! Така. И да видим сега, тъй като така или иначе мина един ден, да видим едно. Започваме от тук. Едно. Така или иначе мина една неделя, от която още не си бях получила календара. Много. Така. Не се справя много с такива враткави неща. Хоп. Така, идеята е по принцип всеки пакет да се отваря по една неделя преди Коледа. И няма да видим какво имаме тук. Чорапа на прежда. Значи по-скоро би го нарекла петролено синьо, макар че клипчето може би си изглежда чисто синьо, но има лек зеленикав оттенък. Не почнах да събарям къщата. Така. И това е прежда на филколана, арвета, 210 метра на 50 грама. И ето тук още малко информация. Тези двечките би трябвало да ни стигнат за един чифт чорапи. Така, аз съм си поръчала студените цветове, като вариантите бяха неутрални, студени и топли цветове. Сега да видим какво има в номер 2. И по принцип идеята е, разбира се, да си плетете всеки проект между отварянето на пакетчетата. Само че аз така или иначе имам два проекта за довършване, два пуловера, така че едва ли ще успея да започна и да завърша едни чорапи за една седмица, докато отворя втория пакет, така че хич не се и чувствам виновна да си отворя всеки пакет. Така, това е номер 2. Усещам, че са 3 пухкави. О, кашмир. Значи, никога не съм плела с кашмир. Много е пухко, много е мекичко и синьото е адски красиво синьо. Много ми харесва. Така. Много са пухки. Ето ги. Супер. Много ми харесва. Този комплект мисля, че втората част трябваше за шапка. Но ще видим. Така. Да видим сега. Номер 3 ли е това? 4. Добре. А това? Това ли е 3? Да, това е 3. Охо, нещо голямо.
Няма да видим. Прилича на книга. Да, не. Сега ще видим. А това е какво? О, шоколадови бомбонки за Михаела. Супер. Така. Така. Охо! Да, супер. Знам я тази книга, нямам я, но упс. Това издателство в принцип много го харесвам. 52 седмици на шалове. Така че, те разбира се, аз, както ви казах, плитам много бавно, не мога да изплета един шал за една седмица в никакъв случай, но въпреки това страшно се радвам, защото тези книги първо, че са много красиви, второ са много полезни с самите бримки, които показват вътре. Само нека да отворим книгата. Разгледаме. Даже малко в цялата тази кочина, която направих. Тук ще повдигна малко, за да може по-удобно да се види книжката. Така. Не знаех, че ще има книга и да ви кажа добре, че е тази, защото аз имам няколко други на издателството, които, но тази точно я нямам. Така. Този ми харесва, аз обичам такива. И така нататък. Супер. Така. И сега ще видим. Още едно ли ни беше останало? Да, друго. Охо, вафличка. Вафличка и чайче. Чудесно. Много обичам. Така, докато си плета, да си пия чайче. И сега ни остава номер 4. И в номер 4, охо, каква красота! Имаме тази опера, която най-вероятно е със същия патърн, който къде отиде, някъде тук в целият екшън. Ето го! Трябва да си направя топло с тази прежда. Добре, смятам, че бих могла. Сега в интерес на истината, аз не съм фина като тази девойка тук, но да се надяваме, че едно чиленце ще ни стигне. То е 950 метра. Така, пловъра е малко на дупки, така че може да изкарам късмет и да успея да го направя в моя размер. И така, това е целият календар. Надявам се да ви беше забавно. На мен ми беше страшно забавно да си го отворя, да си видя всичко и да започна да си планирам малко от малко какво ще направя. Благодаря ви и до скоро. Чао, чао!